С благодарност към Тюркер Инаноğlu. Zafer Ergin, Özgür Ozan, Ozan Çobanoğlu, Özlem Çanar, İlker İnanoğlu и други. Музика Мурат Евгин. Оператор Велика Йър. Сценаристи Озан Юрдакул, Синан Юрдакул, Бъркан Шенюрен, Метин Арслан. Режисьор Орхан Оус. Опасни улици. Героите, институциите и събитията в сериала са измислени. Всяка прилика с тях е случайна. Веднъж ми каза паролата си. Годината на сват. Съобщения. Да, Беркеджан. Името ми е познато. Лека нощ, принцесо. Ето го и него. Ясно. Сетих се. И Пек идва сега. Ще има полза. Здравей. Да. Дъще, аз ще тръгвам за управлението. Чао, татко. Чао. Лек ден. Арзу, няма значение къде съм. Давам ти един номер. Лицето е Беркеджан. Разбери местоположението му. Чуй, тайно. Благодаря. Преди малко ми звънна комисар Хюсню. Говорихме. Защо не се обажда? Какво каза? Да проследя номер. Каза да мълча, но аз реших да ви съобщя. Много добре. Чий е номера? На Беркеджан Йостюрк. Кой е той? Не знам. Ще потърся сега. Добре, щом ти е наредил, но искам да ме държиш в течение. Добре. Да ти е сладко. Не вдига. Ще ни подлуди.
Есра, ако криеш ти нещо, от теб ли ще крия? Знам ли? Не дойдохме, за да ви безпокоим. Моля ви, не се стряскайте излишно. И Хюсню и Шуле изчезнаха в дън земя. Шуле ли? Сериозно? Тя се е изнесла от дома си. Да. Понякога не отговаря. Решаваме, че е заета и я оставяме. Не сме се чували. Не е ли? Хюсню ли? Кого да мислим по-напред, Селин? Хюсню, Здравей. как си? Добре. От снощи те няма. Изпари се. Спокойно. Ето ви ключа от колата. Тя е в гаража. Знаеш ли колко много се оплашихме? Емре, виждаш ме. Какво питате? Ами, тревожим се. За това. Не дейте никакви въпроси. Къде е татко Раза? В кабинета си. Хайде. Нервак. Защо така? Ще видим. Как се надува... Къде съм? Какво става? Чакай. Стой кротко. Чуй, виж сега. Баща ти те доведе. Татко? Да, той. Ти си в общежитие за полицейски служители. Той беше до теб. Дженсу? Помня, че с нощи бях с Беркеджан. Как се озовах тук? Не знам. Как? Ще говорим и ще се изясни. Но първо ще ти взема кръв. Защо? Трябва да проверим за наркотици. Я престани. Никога не съм взимала и не искам. А против волята си? Разбирам, че звучи доста абсурдно, но сме били свидетели на най-различни случаи. Сбъркала ли съм? Не, мила, не си. Ти нямаш вина, но друг има. Хайде, помогни ми да се справим. Става ли? Проверих разговорите на Беркеджан. Често се е чувал с Шуле. Почти на всеки час. Явно са гаджета. А нещо друго? Говорил е с още един номер. На името на Тефик Мурала. Тефо, така ли? Да, комисар. За 2 дни 11 обаждания. Вчера бяхме на акция там. Какво общо има приятеля на Шуле? Комисар Хюсню дойде. Влезе при шефа. Сега ли? Да. Бяхме планирали всичко. А ти направи обратен завой. Дойде момиче, почти дете, непълнолетна. Явно се я примамили някак. Щеше да си има големи проблеми. Аз я спасих. И това е. Кажи, защо беше цялата акция? За да заловим Тефо на местопрестъплението. Но ти ни провали. Как да му се повдигне обвинение? Просто нейното спасение беше по-важно. Извинявам се. А тя къде е? Ами с такси я изпратих от тях. Не исках да я разпитваме. И толкова. Това е. Добре. Явно си преценил. Месут? Хюсню е при теб, нали? Да, тук е. Елате да си поговорим. На яхтата. Става. Ще се видим там.
Хайде, ставай. Защо? На разходка. Да се разсееш малко. Ще си поговорим. Ще ти олекне. Хайде. Какво става, Мурат? Да тръгваме. Къде? На друго място. Тук е сигурно. Да, много. Насред града. Адресът е ясен. Млъквай. Мърдайте. Хайде. Поне кажи къде е. Ще видиш къде. Няма време. Хайде по-живо. Добре, но... Без приказки, де. Хайде. За анализ? Да, но в друга лаборатория. Адресът е написан за доктор Илмаз. Той е предупреден. Ясно, комисар. Изкъпа ли се? Да. Искам да чуя татко. После ще ти звънне. Сърдите. Тъжен е. Може би и ядосан. Знаеш, че много те обича. Мислих си, че Беркеджан е влюбен в мен. Още не мога да повярвам. Ти се измъкна, но много момичета не са имали този късмет. Не вдига. Няма страшно. Заета е. Едва ли? Не почива. Не е на акция. Скри се някъде. Притеснявам се. Кажи ми, ако ти извънне. Добре. Хайде. Не казваш нито дума. Защо, чубан? Чуй ме, братле, сами сме. Няма чужди хора. Кажи, какво има? Нещо с Шуле и приятеля и Беркеджан ли има? Бях в хотела. Лежах в стаята. Отворих вратата. Видях я. Облечена като лека жена. Надрусана. Погледна ме и припадна. Стига, братле, стига. Успокой се за Бога. Не дей, моля те. Юсньо. Ах, братле, ах. Всичко ми е ясно. Спомни си какво стана с дъщерята на доктор Алпай Гизем. Как да не помня? И после заряза акцията. А след това... Отведох я в полицейското общежитие. Тя не беше в съзнание. Джансо е при нея. Ще й вземе кръв. Точно така. Шуле ще ни разкаже подробно. А ние ще проследим случая. Ще научим как се е замесила. Не искам. Не се бъркайте. Да не се разчува.
Никой няма да разбере. За това ти казах, ние, знаеш, ще пазим името й. Чуй, не си го и помисляй. Ще се справим. Обещавам ти. Ясно? Оставете ме. Без вас. Онази гад, Беркеджан, е измамил Шуле. Започвам. Ще се боря. Добре, добре. Може. Но поне ни послушай. Не прави разни глупости. Нека да ти помагаме. Хайде. Нали? Заедно сме, така е редно. Знаеш, в добро и в лошо. Погледни ме, братле. Защо си увесил нос? Защо? Не дей! Стига, стига, стига. Месут, ако не бях там, ако не бях отворил вратата, тогава, мили Боже, тя щеше... Тя... Съжалявам, че ти казах, Шуле. Направо се мразя. Срам ме. Спри. Дано да умра. Мила, престани. Ще се оправиш. Всичко ще мине. Чули, Шуле? Просто трябва да повярваш. Чули ме? Скъпа, не страдай, моля те. Хайде, успокой се. Ето, телефонът е изключен. Добър ден. Здравей. Здравей. Какво? Защо сте такива? Ами, вие сякаш криете нещо. Ами сигурно имаме причина. Ясно? Да, ясно. Всеки да си гледа работата. Ясно ли е? Точно сега ли? Знаете, това е наказание. Чакай малко, ще видим. Благодаря. Ти научи ли, Ариф? Все още не. Тези в Анкара нямат намерение да ни обясняват. Да, чули го? Трябват действия. Защото, Зеки, ни е нужен тук. Сега ще им звънна. Давай. Спокойно, оставаш тук. Дай Боже. Имай търпение. Мюге, удобно ли е? За теб винаги слушам. Дружество доброволци на хана. Шеф Саид Хан Черли. Знаеш ли нещо? Чувала съм го. Имаше едно заведено дело, но беше прекратено. Защо? Тормозят ни. Ще ми помогнеш ли? Ще се опитам. Не безплатно, разбира се. Ще ме заведеш някъде. Добре, може. Обади ми се. Чао! В твоите ръце. Добър ден. Добре дошъл. Седни. Искат да ме спрат. Тормозят ме. Няма да престанат. Не знаят силата ви. Те не са глупаци. Това е проблемът. Врагове са ни. Но аз им показах. Нека да видят хубаво кой съм аз. Нека да запомнят. И сега? Сега наблюдавай ги. Нищо друго. Много са неразумни, опасни, нападат всички. Щом е така,
Бъди бдителен. Добре, учителю. Ясно. Бог с теб. И с вас. Госпожо, Добре дошли. извинете, не ви звъннах, за да не ви притеснявам. Кажете. Си пак обядвахме. Как е Хайдарберг? Не учат заедно. Ами, справя се, но Може да седнете. не, нямам време. Аз идвам заради Беркеджан. Няма го. Той не живее тук. О, приятели. Какво има? Имате ли представа къде е сега? Не знам. Защо питате? Тече разследване за негов приятел, Оус. Който загинали? Да, щях да го разпитам. Боже. Реших, че е направил нещо. Да ви дам номера. На 14 ли завършва? Той няма друг. Така предполагам. Кажете ми, притеснявате ли се за сина си? Ще ми обясните ли нещо повече? Не е толкова просто. Дълга история. Той се отдалечи. Преди време. По-точно? Събра се с лоши хора. Имаше скандали, наркотици. Ясно. Тревожим се. Тежко е. Той не говори с баща си. От 1 година не получава никакви джобни. Никакви. Господин Хюсню, всички искат добри деца. Ние се разочаровахме. Просто не ми се говори. Разбирам ви. Беше малко, но ми стига. Не общува с техните. Не знаят къде е. А ако те лъже? Не мисля. Искрена беше. Личеше и по погледа. Това не е вариант. Да дойда и аз. Ще говоря с Шуле. Не сега, Месут. Защо? Ами не знаем как е. Психиката е крехка, сигурно се срамува. Или пък се страхува. Ще се притесни още, щом те види. Нека аз да се кача, чули? Добре, да, права си. Оставям го на теб. Чакай. Кажи, ако ви трябва нещо. Добре. Тя спи. От веществото в кръвта й. Не е спокойна. Предположих. Добре, аз съм тук, ти си почини. А и Емре се тревожи за теб. Хубаво е да те види за малко. Добре. Нали няма да казваме? Да, за сега. Добре. До скоро. Върви. Милата ми Шуле. Красавицата ми. За какво ти е този телефон, като не вдигаш?
Дъще моя. Ти ще си платиш. Смятам да отида в хотела. Не, после. Кога? Кого очакаме? Хюсню, не бива да действаме, без той да знае. Ще стане по-лошо. А той къде е? Не знам. Никакъв го няма. Да го издира ли татко Раза? Да, потърси го. Добре, веднага. Аз ще тръгвам. Наистина ли си вземаш отпуск? Какво? Пак същото. Имал натрупани дни за отпуск. Ами добре, почивай си. Ако мога. Давай. Така без борба. Може ли? Няма как. Здравейте, колеги. Ти кой си? Не се познаваме. Кенан от отдел наркотици. Ясно, да. Слушам. Казвай. Не си идвал до сега. Ще местят колегата. Поздравления. Откъде знаеш? Бързо се разчу. Ти за какъв се мислиш? Спокойно, комисар. Аз съм наясно, че вие сте достатъчно мощни хора, които може да стъжнят живота на всеки. За Саид ли намекваш? Това нищожество. Ако не си мерите думите, ще стане лошо. Не дейте. Ела тук. Ела. Не мърдай. По-кротко. Няма да ни се отваряш, ей. Поведението ти е скандално. Чули ме? Чули? Хайде изчезвай. Нахалник. По-живо. Не си струва. Остави го. Започнаха да прекаляват. Ами... Зарежи. Той се издаде. Ще внимавате. Комисар, документите. Благодаря. Какво е това? Четиво за забавление. Лека работа. До скоро. Зеки, момент. Да знаеш, още нищо не е напълно категорично. Ще видим. Хайде, добре. Аз правех нещо, какво? Не знам какво. Забравих? Ами мисли? Да. Щях да търся Хюсню. Поне ме чуй. Момче, без увъртене, искам бърз отговор на въпроса си. Знаеш ли, че баща й е Ченге? Това е. Нищо друго. Давай! Добре. Да. Ами, знаех. Ето. Съжалявам. Не признаваш? Не е трудно. Успя да прецакаш цялата работа. Само проблеми създаваш. Сега полицията ще ни съсипе. Тапанар. Стига си го бил. Тихо. Трябваше да го следиш. Но край. Я ставай. Дигни го. Слушай, нареждам ви. Да не сте мръднали от тук. Вземам ви телефоните. Ясно? И до кога? Докато ви забравят. А след това към Гърция за 10 години. Поне. Иначе смърт. Разбрали ме? Отговаряй, глупак. Да, шефе. Дай му малко лед. Може ли да не си вдигаш телефона? Джансу, чуй ли? Имах работа за това. По-точно? Бях при приятелка. Трябваше да съм до нея. В момента й е много тежко и се погрижих. Забравих за всичко
Притеснил си се, разбирам, но нямаше как да ти се обадя. Спри вече. Да ми беше казала и аз. Стига, Емре. Наистина. Сметка ли ми държиш? Само ме тормозиш, моля те. Не, чакай. Какво толкова казах? Тревожа се. Гладна ли си? Остана пиле с ориз от вчера и туршия. Ще хапнем. Защо подрани така? Приключихме. Не може ли? Зеки, я ме погледни. Да. Има проблем, нали? Кажи ми. Просто си пуснах малко отпуск. Така ли? Това е доста странно. За Бога, искам да си почина 2 седмици. Нищо не е станало. Това е много време. Хайде, а ти е. Боже. Кой ли е? Бягаш, а? Ще видим. Здравей! Здравей, комисар. Може ли? Влизай, да. Я вземи баклавичка. Благодаря ти. Спокойно, Шуле. Спокойно, мила, спокойно. Не дей. Всичко свърши. Аз съм тук. Дишай. Хайде, Шуле. Много съм зле. Знам, скъпа, знам. Сега дишай дълбоко. Не си сама, чули? Аз съм тук. Дишай. Така, браво на теб. Хайде, легни си сега. Легни. Браво. Ето ти вода. Къде е татко? Няма го. Пини си вода. Той е заед, но пита за теб. Ще дойде по-късно. Само една глътка, хайде. Браво. Срамува се. Не е вярно. Как ще го погледна? Какво ще правя? Миличка, престани, моля те, Шуле. Шуле, ти не си направила нищо, скъпа. Не се опреквай. Чули? Татко ти скоро ще дойде. Ще видиш. Моля те, не дей. Нима не познаваш баща си, а? Ще ми прости ли? Той толкова те обича. От тук та чак до небето. До смърт. Слушала съм за теб, батко Месуд. Без батко. Какво, стар ли съм? Ти си по-голям от нас. Права си. Зеки не кани никого тук. Разбирам го. Нормално е. Затова и не познавам колегите му. Аз ще се отбивам. Просто така. Дай. Ето, ще ти дам номера. Запиши го, моя номер. Щом решиш, ще ми звъниш. И идвам, нали? Много благодаря. Хайде, набери ме. Ето сега. Разприказва ли се, скъпа? Браво на теб. Просто си говорим. Месуд ни донесе баклава. Сложих чая. Благодаря. Тя заспа. Успокоява се с мен. Няма промяна. Медицината напредва. Просто чакаме. Скоро сме на лекар. Ще видим. Молим се. Дано. Ти сам ли си? През деня идва една жена, но повечето време Ти си герой. Много добре я гледаш. старая се. Тя ми е всичко.
Още не знае за онова. Мълча си. Как ще отидем там? Не става. Ти виждаш? Първо отпуск, а после ще напусна. Сериозно? Принуден съм. Ще си търся работа. Заради Атие. Зеки, ние сме преживели това. Местене, затвори, какво ли не. Срещали сме се с най-различни гадняри. И то често. Но рано или късно всичко се нарежда. Поне до сега беше така. Казвам ти. Не мога да ти обещая, но ще се борим. И татко Раза ще помага. Накратко, не се предавай. Не искам да го правиш, братле. Ние сме с теб, знаеш. Благодаря, съдба. Виж, комисар, каквото и да стане, няма да оставя нещата така. Става ли? Чудесен е. Да ви е сладко. Сипах ти ориз. Яш. Не искам. Няма ли да ядеш? Тръгвам. Хайде. И защо излизаш? Имаме работа. Хюсню? Чуй ме, Хюсню. Говори ли с Шуле? От сутринта не вдига телефона. Звъняхме и на съквартирантката и нейният телефон изключен. Да не е станало нещо. Стига на Зике. Само глупости слушам. Чухме се. Ами това кажи, де. Защо мълчиш? Добре. Учи. Не иска никой да я притеснява. Слава Богу. Ама нека да звънне. Ще й предам. Сега може ли да изляза? Върви, да не те спирам. Хайде ти сядай, ще стине. Скъпи, изморен си. Защо не поспиш малко? Нямам време сега. До скоро. Лека работа. Сложи си ориз. Ще отделим малко и за Шуле. Ако дойде. Готово е. Татко е притеснен. Нещо премълчава. Дали? Искам да ме сънуваш. Бахадър Елту. Оплакване срещу Саид Ханчерли. Сексуален тормоз. 2014. Дружество доброволци на Хана. Братле? Къде ходиш? Вкъщи. Каза ли им? Говорихте ли? Не, замълчах си. Не казах. Ще полудеят. Да, знам. Хюсню, ти как си? Появяваш се, изчезваш. Плашиш ме? Няма нужда, Месуд. Други да се плашат. Ти май не разбираш. Мисля за теб. Толкова време ме нямаше. Ей, Хюсню Чобан, нали се върнах? Позволи ми да ти помогна, за да се справиш. Моля те. Благодаря, братле. И мен също ме боли. Знаеш, че няма да те оставя.
Добре, че те има. Съсипана е горката. Дадох я успокоително. Много плака. Има ли резултати? Да. Упойващо вещество в голяма доза. Нищо не помни. Благодаря. Прибирай се. Аз ще бъда тук. Аз мога да остана, ако кажеш. Не дей. Ще се справя. Виж, Хюсню, не искам да се меся, но не я тормози излишно, чули? Знам какво да правя, Селин. Така е, да. Лека нощ. Помниш ли, Кое? когато нападнаха Зелиха? Казах на Хюсню. Няма да забравя реакцията му. От вчера мисля само за това. Споменът се връща. Момичето, Хюсню, децата бяха на дъното. Беше отдавна. Уж е минало, раната зарасна. Но ето, заблуда. В Америка се сещах твърде често за умот. Сякаш чувствах някаква липса, от която започваше да ме боли. Сега той можеше да е на 10. Чудя се как ли щеше да изглежда на тази възраст, с каква коса щеше да е, за какво щяхме да си говорим. Кой цвят щеше да обича? Коя песен? Не знам. Но най-много щеше да обича теб. Трудно е да имаш дете. Трябва постоянно да го пазиш. Така е, да. Не питай. Не е лесно. Винаги детето е слабото ти място. Да, прав си. Време е да си тръгвам. Не. Къде се разбърза? Не те пускам. Аз имам работа в управлението. Утре сутринта ще се видим. Заповядайте. Бахадър? Нали? Да? Познаваме ли се? Трябва да поговорим. Ела. Чак сега ли? Не искам да те мъча, а да помогна. Късно е. Тогава бях на 14. Не можахте да ме спасите. Прав си. Вярно е. Още има шанс, ако решиш. Не мога да забравя. Не мога. Опитвам се, но се страхувам. Още помня погледа му.
Оплакал си се. И какво от това? Стана по-зле. Тормозиха ме. Този път няма да е така. Подай жалба. Разкажи ми. Ще се получи. Имате ли сили? Срещу Саид ли? И онзи комисар, Кенан. Той го покри. Спаси го. За съжаление. Тъпа работа. Хюсню не ни допуска до себе си. Явно се е сринал. Да, така е. Да помогна? Ако кажеш, ще дойда. Не дей. Опитваме се да действаме тихо. Ти татко Разали? Да, и Селин. Да не казваш на никого. Не, ще си мълча. Но искам да ми се обаждаш. Няма да търся Хюсню. Щом не е добре. Ако реши, той ще ми звънне. Така, да. Ще се чуем. Добре. Месут, насреща съм. Помогнете му. Вие ще спасите Чубан. Да, но ще се опитаме. Хайде. До скоро. Пазете се. Откачихме, бе, заради теб. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Ася Рачева, Николай Николов, Радослав Рачев, Иван Танев. Преводач Момчил Шопов. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиа Линк.